Здравейте! Искам тук да кажа нещо във връзка с изучаването на философски предмети в училище, в гимназиите. Цялата работа се свежда до това, че трябва учениците да привикнат да четат едни по-сложни философски текстове. Станало е така, че те нямат това търпение. Цялото образование, особено в тези така наречени точни науки, е ориентирано или се свежда до това да дават така еднозначни определения, дефиниции и така нататък. Тоест всичко да бъде натиквано в една, да я нарека така, разсъдъчна схема, която се нуждае от еднозначно тълкуване или се свежда до еднозначно тълкуване. Философският текст е богат на смисъл и са възможни много тълкувания. Философският текст се опитва да загатне един смисъл. Той не може да го предаде еднозначно. Всички няма как да разберат по един и същ начин даден философски текст и така нататък. И по тази причина, разбира се, се налага четящият или ученикът в случая да положи известни усилия, да се доближи до смисъла на текста. Разбира се, трябва много внимателно да го прочете или да се вслуша в него, когато, примерно, аз съм направил такива свои беседи, лекции и така нататък, където разказвам по дадена тема, какво философията ни дава, казва ни и така нататък. И те биха могли да пуснат това клипче и да се слушат. Четенето даже в някакъв смисъл е по-добро от слушането, тъй като човек може да се връща назад, и всичко е пред очите му, нали, докато слушането, особено на сложен философски разказ, е трудна работа, иска специална настройка и така нататък. Учениците са привикнали да бързат. Те, щом не им се отдаде изведнъж да схванат и това по еднозначен начин дадения смисъл, им се вижда този смисъл твърде мъгляв и така нататък. Как да ви кажа? Разбира се, иска се опити, да полагат своите опити, да четат, ако се наложи многократно, да четат един и същи текст. Разбира се, има такава възможност, колкото и пъти да го прочитат, пак нищичко да не разберат или да не могат да възпроизведат това съдържание със свои думи. И тогава, нали, цялата работа се свежда до това, те да се отчаят, хвърлят учебника или книгата и започват да казват, това са пълни глупости, абсолютно неразбираеми. Аз подозирам, че те имат такива трудности. Между другото, аз съм ги преживявал, когато съм започвал да се занимавам. Работата не е да възпроизведеш това, което го пише в текста. Текста е за да те подбуди ти самия, след това да можеш да говориш по същото и да изразяваш своето разбиране. Степента, до която си се доближил в опитите си да разбереш същината на проблема. Това е цялата работа. Сега идеята ми беше един такъв философски текст да го прочита внимателно, да учениците евентуално да им го пусна клипчето, да се вслушат. Обаче, как да ви кажа, мисля, че не е подходящо сега в случая да го правя това. Може би още малко да поговоря върху това. Срещаш трудности, не разбираш. Сега, авторът, философът се е старал да предаде този смисъл по възможност най-ясно. Значи, пишещият се опитва, нали, да кодира, да изрази този смисъл, колкото
е възможно в по-ясна форма. Тото философстването е това, проясняване на дадени понятия, проясняването на даден смисъл, намирането на подходящ езиков или словесен израз на този смисъл. Както художника, когато рисува, се опитва да предаде някаква емоция и по същия начин и една картина не е възможно да бъде възприета, усетена по един и същи начин от всички хора. Много зависи от нивото на възприемчивост на съответния реципиент, ценител на изкуството и така нататък, или пък случайно попаднал човек в музея, където общо взето на много хора картините почти нищо не им казват и те единственото чувство, което изпитват, е една досада. По същия начин изпитват досада и когато отворят философска книга или учебник по философия. Аз съм се постарал за моите ученици да предам най-същественото съдържание в една пределно ясна форма. Много опити съм правил, редактирал съм, многократно съм издавал, примерно моето помагало по психология, философска психология. Аз съм се опитал по философски начин да разгледам съдържанието на психологията. Тя има 4 издания, тази книга, и всяко издание наново и наново съм го преработвал, упростявал колкото е възможно повече с цел да се стигне до една пределно ясна, чиста форма. Тези мои усилия, не знам сега доколко се възприемат от учениците, т.е. доколко това, което съм успял да направя, и имат полза от него. Аз смятам, че имат някаква полза. Разбира се, рядко са все пак учениците, които като срещнат трудности, и психологическия текст е особен вид текст, и философския текст, или пък философско-психологическия в случая. Ето, по етика имаме едно помагало, което се казва етика на достоинството, а с подзаглавие е изкуството да се живее. И там съм се постарал пък в една съвсем друга форма, не теоретично, а съм поставила цяла една поредица от въпроси, които имат по-практически характер и всеки ученик би могъл да интерпретира тези въпроси според себе си, да се опитва с тях на помощ да се вглъби в своята личност. Там има 3 групи въпроси. Първата група е отношението на индивида към самия себе си. Аз самият, моят живот, така съм нарекал този раздел. Там има 20 няколко въпроса, от типа кой съм, как съм, какво правя, какво искам, какво харесвам, какво обичам, какво живея, как живея и така нататък. За времето, за какво съм длъжен да правя и така нататък. Значи, вижте, за да не се стигне до едно такова абстрактно общо теоретизиране и говорене на ниво общи приказки, аз съм им предложил такива въпроси, които са съвсем конкретни и предполага се, че ученика би могъл да, полагайки известни усилия, да почне да изразява личната, собствената си позиция в една така строго индивидуална форма. Това, което съм написал там като разяснение, е един така, как да ви кажа, един провокативен маниер, е написано всичко, въвежда и насочва, ориентира учениците. Разбира се, те и това там не биха могли да го разкажат, не е там работата, да го възпроизведат. Цялата работа е да се породи в душата им едно такова настроение, подходящо изследователско настроение. Знаете ли, в часовете не се получава на пораждане на такова настроение по простата причина, че учениците са претоварени с много предмети
И примерно като имате, ето сега правим един дневник, 8 часа, 7-8 часа, най-различни предмети по 40 минути, как да се пренастройват толкова пъти от един към съвършено друг предмет. Това е жестоко насилие над тяхната психика. А това, че липсва момента на свобода, на избираемост и така нататък, всичко се обезмисля и ефектът е бумерангов. Вместо погасено им е любопитството, любознателността, интереса е погаснал. Искат от тях да знаят за всичко по-малко. В крайна сметка те за всичко знаят по нищо. Вместо, вижте колко е близко до ума, според интереса, ученик, ако се избере някои предмети, по тях, ако положи усилия и то увличайки се, с огромно желание, ученето, напредването, търсенето, изследването и така нататък, това са неща, които увличат. Младите хора имат невероятна потребност от тия неща. Ако в една, две, три области, и то не е по задължение, а просто защото са ги избрали, имат дълбока вътрешна потребност, те, ако там, полагайки усилия, напреднат и постигнат своите открития и така нататък, това ще ги ентусиазира и след това, като са вървели по такъв път, да речем след време, интересен към тази област, може да се намали, да погасне, пък след известно време пак да се появи. Цялата работа е, че духовните неща, а образованието е една много фина духовна дейност в истинския смисъл. То има за цел да пробуди у човека тия дадености, те са си поначало дадени на човека. Любов към питането, любопитство, способност да се удивляваш и след това да търсиш решаване на някакви загадки, там екзистенциални, житейски, човешки и прочее. Всичкото това, разбира се, го има у всяка душа като заложба. То трябва да бъде насърчено и според така с времето да се задълбочава този интерес. В крайна сметка смисъл е този индивидът да открие своята уникалност, своята надареност в дадена област, своите качества, таланти, дарби и така нататък. Ние не сме наясно какво най-много ни вълнува, какво умеем, какво искаме и така нататък. Всичкото това би трябвало ученика, младия човек да бъде насърчен в процеса на образование, възпитание, същевременно да формира ценни качества на своята личност. Упоритост, всеотдайност, търпеливост, способност за разрешаване на проблеми, не да се отчаива при първите трудности. Всичко това, което един ден ще му е необходимо да го прави в живота. Образованието трябва да е живот, да е жизнено, жизнеустойчиво, не да имитира живота, да бъде живот. А живот без свобода за човека какво е? Аз смятам, че е излишно да говорим за това. Нищо не е. Живот е мъка, насилие, нещо крайно неподходящо, крайно отекчително е живота без свобода. Така, тия неща исках да кажа. Философията, философските предмети, етиката, философия на правото, където човек да се ориентира в тази сложна социална действителност, социалния свят, да се запита, имах много проблеми, ето ние точно това не правим, всичко пак го правим на теоретичен план, непрактично, не. Примерно учениците, ето сега, аз много се замислям, преподавам сега този втори срок, така наречен,
философия на правото. Заложил съм там пак на този философски подход, да се опитат да се настроят, да осмислят, да се ориентират. И на тая база вече пък да се изградат своя позиция и най-вече това умение да изразяват позицията си с думи, да защитават позицията си, да намират аргументи и така нататък. Това е всъщност. Могат да мислят както си искат. Цялата работа е да се увличат и да изразяват позицията си по свой начин, с свои думи, да изразяват своето оригинално личностно отношение и така нататък. Да се запитвам обаче, след като учениците нямат тази чиста теоретична потребност, други неща на тях са необходими. Примерно, да речем, ето в техните класове, като групи, нали, общности, малки общности, има какви ли не проблеми от психологическо, нравствено естество, нали, има борби там за лидерство, има групировки, съответно има типове отношения към учителите, нали, тенденции към конформност, неконформност и така нататък. И сблъсъци, конфликти, напрежения всякакви. Вместо да си теоретизираме, примерно една така поредица от занятия за да се анализира, да се проясни ситуацията, собствената ситуация в техния клас и всеки ученик да си даде сметка, би ли могъл той с нещичко да допринесе за решаването на тези така напрежения, конфликти, за изчистването в нравствен смисъл на тази ситуация, защото се наблюдават такива явления, като примерно подлизорство пред някои учители, фаворизиране от учителите на някакви ученици, едни са надценявани, други ощетявани, дадени типове реакции се насърчават от дадени учители, други се потискат и така нататък. И ученика е поставен в една стресова ситуация. На учениците да им се даде възможност чрез демократичен дебат, една поредица от обсъждания, какво става ученици във вашия клас, какво ви вълнува, какво ви дразни, какво искате да се промени, пък как да се промени. Примерно, ето това, дето постоянно го обсъждаме ние, учителите, класове с лоша дисциплина, има ученици там, 2, 3, 5, които се държат грозно, екстравагантно, арогантно и не знам си как още пречат на работата, заяждат се с учители, развалят обстановката, погасяват всяка така атмосфера за нормален учебен процес. Това нещо го има и обикновено, нали, ние, вижте колко сме неадекватни, изостанали така от тенденциите, модерните тенденции в тази област. И не ни интересува и психологията, какво е постигнала, какво би могла да ни даде. Но ето аз си мисля в тази връзка, защо трябва учителят да е този, който отвън по административен начин, някакъв, чрез администриране, да въвежда ред и дисциплина. Нима самият клас вътре като група не би могъл да намери сили да противодейства на едни или други явления и грижата за така наречената дисциплина да бъде на самите ученици. Примерно учителят като влезе, те помежду си, упражнявайки известно така влияние върху едни или други, да регулират тези отношения с оглед на това, че всички имат един общ коренен интерес да постигнат нещо, примерно да имат хубави оценки, да се изявят, да изявят личността си в една нормална човешка обстановка и така нататък. Да не им се пречи, да предразположат учителя да даде максималното от себе си. Разбирате ли? Защото и учителя човек в една неподходяща обстановка, на него му се ощява,
да не толкова да им даде, учителя не е за това да дава на готово някакви знания, а да им въздейства така с цялата си личност, че да пробуди от тях желание, но цялата работа е до това да има една наистина творческа обстановка, атмосфера, работна, сериозна и разбира се, може да съвсем свободна форма да обсъждат проблемите. Аз също смятам, че програми, така наречени стандарти и прочее, това не е просто ложен, дето всичко да бъде стегнато, обвързано и всеки порив към свобода да бъде убит. Разбира се, че това не бива да е така. И ако такава е идеята на тези стандарти, програми, планове и прочее, пита се тогава какъв е смисъл от цялата тая работа. Нима някой от Министерството иска нашата младеж, нашите ученици да бъдат ощетявани, вместо да бъдат обогатявани. В тази връзка, разбира се, може много да се говори. Аз казах нещо, което почнах от философските текстове, как да се четат. Пак сега може би трябва да завърша с тях, за да се така закръгли цялото ми изказване. Невероятно ми удоволствие човек може да изпита, когато се вглъби в един богат на смисъл философски текст. Да, обаче цялото ни образование така е устроено на един позитивистичен, не хуманитарен маниер, или това е цяла една парадигма, това е една доминираща тенденция на културата. И тия неща, които философията като хуманитарно знание може да даде на човека, се възприемат, оценяват от учениците като чужди, непотребни, излишни, като някакъв лукс, излишен лукс и така нататък. А цялата работа е да се разчупи хоризонта и тези схеми, догми и прочее да бъдат разклатени, тия уверености също разколебани и да се видят нещата по друг начин, да се сглоби картината по съвършено друг начин, защото общо взето, как да ви кажа, имам чувството, че в съзнанието на учениците в насипно състояние има много информация, всякаква, която обаче трябва да се преработва и всяко нещо да си намери своето място, точното място. И философията тук е незаменима. Тя, дето се казваше едно време това, като си в гората виждаш дървета, обаче самата гора не я виждаш, трябва да отидеш на едно по-високо място и тогава ти се, съответно хоризонтът ти се отваря и виждаш вече гората, а не дърветата. Общо взето нашата позитивистична култура е такава, че в главите ни има само дървета, няма гора, няма с цялото великолепие, красота, хармония и така нататък. Това нещо трябва да бъде възсъздадено с помощта на философията. Това е същината и на духа, на духовното творчество, на заниманията с такива духовни неща, които обогатяват неимоверно нашата човечност, изпълват я именно с пребогат смисъл. Това е в общи линии исках да кажа, не бях мислил предварително, така съвсем спонтанно изразих някакви свои мисли, пък и защо не и чувства. До нови срещи!